Как се тренираш ментал in general? Има VipLife advice, първо ще отговоря на него и след това. Топ 3 противни BG стримъри. Ми аз не гледам много BG Twitch, така че ми е трудно да кажа реално противни. Нямам някой, кой да ми е конкретно противен. Аз не ги знам повечето. Тук някакви гледат Ергена. Ами като цяло два типа стримъри. Окей, единственият ми противен стримър, който се сещам, е Noob Cleaver. Това е мое мнение. Изобщо няма кеф маняка, просто е тварежен. А иначе като стримъри, като цяло други, които не харесвам, са казино стримърите са ми доста аноинг. Това е обжето казината, където играят и другите, нали, и то маняка е доказах, това е pretty much. Как се тренираш ментал in general? Ами, трябва да се слагаш цели, когато не ги постигаш да се самонаказваш горе-долу. Това е, малко се самонаказвам. И това доста ме направи по-силен в живота като цяло с доста неща. Като си поставя цел и направя нещо, което да не изпълня, просто самонаказвам. И лека по лека с годините станах толкова дисциплиниран, че в момента имам цялата дисциплина на света и между другото се гордея наистина много с себе си за това нещо, защото има моменти, в които съм искал да се откажа, да си кажа, фък, искам просто да правя тия неща, човек, нали, които не трябва да правя. И едно от тия неща е правилно да се рендървам в лигата. Както виждате, вече не се рендървам почти никога в лигата. Освен ако играта не е наистина. Нали, това ми е за цел, нали, като цяло съм спостал. И има доста пъти, които да, не като губя, почти искам да се рендърна, нали, но трябва да се контролираш за много неща. Също нещо, което е вчера, това ви казах. Когато бях 1-4 на стрима, исках да спра стрима и да се легна просто и да не се занимавам, нали, с да играя стрим, когато губя толкова много, но не ги въпвам и реално погледнато това е живота като цяло, колкото и клиширано да звучи. То звучи клиширано, но никой не го прави реално погледнато. Просто да не се предаваш. Това е, буквално трябва да не се предаваш. Трябва да дадеш всичко от себе си и ако не сработи, тогава това не е твоето нещо. Или не го правиш ти правилно, не е за тебе, не е достатъчно добър в него, но не е твоето нещо като цяло. Но трябва винаги да пробваш до край. Факто финал нов апи се наказ, даре песни на Макс. Да, първо това имах така история преди 3 години, още 2021 беше това. Тогава имах за цел, нали, да се фокусирам върху това, да не гледам неправилни неща и така нататък, съдържание такова. И един път в който филмах, дах песни на Майк, ми сказах, окей, всеки път в който филмах ще го правя това нещо. И така, всъщност спрях да го правя това нещо. И не съм го правил вече години и доста неща като цяло. Първо преди пък следващия ми чалендж беше с храненето, защото най-аддиктив субстанцията на планета е захарта, нали, тя е първо, че най-аддиктив, второ, че е най-разпространената, лежат всеки, нали, не се говори за това нещо, защото всеки е адикт, така че е трудно да се види реално погледнато, нали, но това ми отне доста време също да го бия и в момента, нали, нямам проблеми с това нещо съответно. Черния Стоян, но малко скъф на тимкъм, ще играва ли си, не забравих, така играва ли си на Insane. Съм дед. Топ плей беше интересен плей. Мисля, че просто може би ме голства то черния Стоян. Или не знам, или има халар, не съм сигурен. Защото тази фьора дойде доста странно дойде тази фьора. Топът ме е просто доста гапнат, доста трудно се усеща заради това до някаква степен. Ма това е окей. Та игра все още е в добър спот, аз все още печеля 1-1. Все още тази няма флаш на мен, между другото, може да гледаме да ганкваме също така. Ние имаме добри кондишни с още тази игра правил. Тук тази ще гледам да инстаганк на мида най-вероятно, мисля, че най-добрия ми плей всъщност. Да, Insane play беше това. Oops, out of the game.
Holy shit. What the fuck is bro doing? Ще остана тук. За сега. Но боткрап скоро аз съм лед за него и не ме ще взема тия тата кемпа тук. Ще реколна след това. Или ще отида това пак фьора стане. Той е доста добър рекол. Кенсъл е направи там нашия. Чека бот сайд for sure. Окей. Закуваме пари тук. Това ли ми е бая, да. Аз не бях clear info къде е точно. Ти имаше хил, дори не го ползва. Той ако беше хилна, беше аут. Но... просто NPC, guys. Той е 0-3. Той се взел Magi първи айтъм. Това не съм сигурен колко добра идея, бая. Наистина не съм сигурен. Колко добра идея. Тя от това лейвовеца. То сега са се загуби Меджая. Не знам какво прави, защото така от това. Обвисли хека ще бъде зад нея. Хека беше топ сайт и няма кемпа къде ще опени бот сайт. Просто репортът, fucking noob. Not much can do. Другия вариант е да го оставя да умре просто човек. Буквално аз съм сплитнат между това да нямам опции, защото ако го оставя да умре пък е обвесли трол пък от моя страна. Това няма гост и от моля да дойдете или не. Защото ако да, трябва да го убивам тук просто. Да, лук сутна отново, what the fuck. Така ли играеш тази игра? Просто имаш от перма на лейбовете на всеки лейб. Сета. Бота са просто писи от нас. Ма няма много какво направим по въпроса. Та, не може да го прави това, което го прави в момента.
Окей, трябва да се успокоя сега малко и да премисля добре геймплана си. Така, ботлен няма да стъпя, това е ясно. Освен ако не дайват. Добре, тогава нямаме... Не, добре, тогава. Мид, няма са да форсна, той това, кой е добър, би трябва да спечели Лена на фена. Всъщност той е назад, на реално погледнато от камайта ми. Защото си изинци. Билда, доста. Това матч, ако имах адекватен тим, толкова ще го ставам по инженерио, нямаше да е изобщо играта това хека. Това ме хека си тука. Не мога да игра за нищо, много сме гапнати for fuck sake, човек. Просто трябва да игра само за фарма и да скелваме. Та игра ще ли скелинг гейм, може би трябваше да го един файна по-рано това нещо. От сом поинт се търли инвейдовете. Това е просто фарминг и скейлинг гейм. От всеки плей, който правя, се усеща доста труден. Съответно нещо някъде е грешно. Просто значи са юзлес, това е грешно, обясли то е ясно, но въпросът е, че ако това е така, тогава трябва да играя за скейлинг. Това означава. Както е нов на мом, отворя главата, ама... Проблема е, че е трудно да го набарам на едно, понеже те винаги имат мид правил и бот правил. Шанс просто. Въпреки че оверфет се пак гавря. Хомо бе. Вау. Много е трудно, човек. Просто вижте, имат правило две линии отново. Ма аз играя три линии без правил. Трябва да играя агресивно от some points. Не мога само да фарми for sure. Ах, не съм сигурен как трябва да изиграя тази игра. Мисля, че просто имам плейбол, ако трябва да съм честен. Защото ако фармят, те просто вземат всичко for free и печелят. Той хектор е рядски фет човек и просто може да фарми и печелят по дефолт, той ще малко скил не просто в мидгейм. А другия вариант е, ако правя това, което правим, а то ми трябва отбор за него. В случай аз нямам отбор. Няма така. Трябва флипваме тази игра вече, тя е в кофта и без това. Окей, то харота за тях. Бота ме е 90 фарм вейн, той е по-малко от мене.
идва целият тим там, няма как да контесна. Така, пустам първо. Тази игра ще е да адския 15 минутен стомп, ако имах хор. С това го гапнах на макс просто. Но... То затова не обичам да играя толкова много белве, без никакъв сетъп. Трябва да убият мене. А, явно не. Просто обесът, а. Нермите са доста слаби и е winnable тази игра, ние ги отскаваме доста хард, фишър, ама... Да... Това просто не беше белве драфт, също така има го и това нещо, майбат от към това зло. Ще не мога да пикна белвет, ако не виждам full team company кафе, защото ще стане това, ще игра белвет с Silas, Милю, Йони и някакви такива работи. Аре, Йони е окей, има Милю и Вейни и това са остави за стрит с белвет. Не знам какво. Че е така ще направя за мой тядан с нерекол. Също, аз така иначе бейсвам, нищо не го да. Какво определено ми трябва табита. Така. Що не няма ра? Дед съм фуршор. Сава са не портна. А той е локвал. Което е обяслин, като имаш ти пил топ до бот да локваш. Просто пушвай и земите лейф и портни. Камила имаше това, забравих, че има това айтъм. Хекта на заряда си е сълал, той е толкова fucking гапнат, honestly. Не мога вярвам, че има три печелища дни и буквално е толкова гапнат, anyways. Дори fucking глините му печеля толкова. А, писля от това. Тежки са много слаби. Той е пълен бот. Сава смеджа.
Това го бе няма магики. Без магики не мога да бия на фоното. Тая граната ли какво мисля да се взема? Е това ми взеш доста добре. Те са влада. Тялък са ни мой махитен с бе без магики. Нашите ги фанаха на мида просто отново. О, не, не, това е ужасен телепорт. Ако ще портваш, то също трябва да портня, поне. Поне да играете заедно. Това не е много добра идея да... Окей, няма да мая теста на барон, всъщност е окей идея. Теста на барон да правиш дирекция. Защото сте на топ 3-ма, като имат херот на борд те. Йони иска да пошла топ, окей, така кое даваме. Така кое да е така. Аз няма дефендъм for sure, когато не иска да сплитва, няма смисъл. Ден стоя много наярен, просто трябвайте му върса с 2. Дори да имам бай тука пак го бе. Това е 2 нива напред барон. Я, лутни го, лад. Той няма нищо буквално. Няма лут, няма гост. То тук можете да го убиете, бай да бе. Той интваш. Майстър бакта на нова вече, че си там. I guess enough едно мога да го бия, ако... Няма как ето да го изиграеш, ако цъкне по-рано, той просто... Той идеята с Белвет Хека матчпа е, че трябва да го биеш без да ползваш едори. И ако... Ако цъкнеш едори, той трябва да ут-аутне. А в тази ситуация аз просто ако цъкне, той ще ут-инне и ще ме бие просто. Ще твърда ярен. Нашите ги фанаха.
Той Йоне, не знам защо не иска да груфа, ние печелим файтове, той явно не го осъзнава това нещо. Ние буквално ги бием 4 в 5 тоя файт, гледайте. Йоне, защо просто не дойш на нас? Ти си 4 айтема! Ти си 4 айтема и не груфаш! Просто глутни, брат. Буквално на така, изи. Форса шутнах, е като не може да играе файтове до сега. Не, моля ти, него не пръжи джентрапа. Толкова без. Това е там, мисля, че по-скоро трябва да играеш само Ксия Хетомена, обаче. Мисля, че си бихайнд, както аз съм, това е там пат. Аз имам доста арма. Вече ги отскънахме. От тук ще става по-лесно, а не по-трудно. Йоне, извините. Не можем да прогреснем играта, докато той е дед. Ще използвам този таймер да фармя колкото мога, просто където мога. То ще нямам много кемпове. Мога да вземам ботвейва тук и да пробвам, ако тази дойде. О, what the fuck? То трова бе дойде. Къде ми е отбора, байдаве? Какво се случи в този файт? Как го загубихме? Аз буквално убих сам всичките човек. Джина ползва флаш също. Събиех сам и никой нищо не направи от нашата. Сайласа не е бил в файта, ето как. Не знам къде е бил, но той е просто толкова юзъс този Сайлас цяла игра. Почна да лежит с най-фри лейн, аз убихме на два пъти човек. Три пъти ях ли убихме Лукса. Ама да, той е просто писнал от мъчкинто. Трябва да може да я бием вече тази игра. А това идеме толкова тъп хората, като се убиват с толкова стъпи човек просто. Ефектът е вече аутскилнат.
Фейкт аутскилва бълвета в мидгейм, а лейтгейм бълвета го аутскилва. И то драко най-вероятно ще трябва да дадем. Йонен е групна за парент драко, не знам дали ще групни за този бай, да. Другото, което е, че нямаме вижен, ние сме лейт просто. Сало са порта отзаде. О, той е стъкнат вътре, бай, да. Да, то хекър ме. Не българин хекър, това ще бегат само особено ли въпрос. Но... Няма ги бутнем тук пред шър. Вау. Окей, тази игра има някакви добри поинтове, които мога да са ревюнат, actually. Прого това с дабла, да, добре, среща рано среща и скефил, да. Това нещо на кой герой още може да го правиш? Мога ти кажа един герой, на който може да го правиш, като взимаш алакарите на Джарван. И другия герой, който мога ти кажа е на Луконг също. На тия три героя може да правиш това нещо с лакърт и демиджа. Окей, всъщност искам да видя някакво неща тази игра. То сега съм 19к демидж, даже няма да коментирам колко беше това просто. Да, искам да видя как ми знаеха инвейда първо. Другото нещо, което искам да видя е също така... тази игра като цяло искам да видя някои работи. Окей, те си ларнали тук това. Окей, не са ме гоствали явно, видяли са ме просто. Просто доста странен уарт от тях, честно казвам. Окей, nevermind, искам да видя просто тази игра, а то мога да видя на пилвид с това, не... Дашки БГ-та слаби на лига, не знам защо, не мога да си го обясня защо. БГ-та няма добри на лига, буквално. Нека да видим тази игра, умиранките ми, искам да видим къде сме мисплейнали и къде не реално. Така, до тук това умиране няма да огледаме, мисля, че няма смисъл, просто тук трябваше да флаш аут на инста, сайлоса няма нищо. Да, просто екстенах плея, май бат. Тук може би, ако имам конкерър в тия файтове, като са по-дълги, така има нещо по-кво да се направи. Ма игра с PTA, кой е доста по-бърз, така че... Anyway, с този файт е сета, искам да видим ето тук. Окей, ами тук сайлоса просто интва и аз го фолвам, не мисля, че има много какво направим след това. Лукса гоства, доста е трудно да я хвана. Да, тук няма какво направя, просто сайва са тролите. Или трябва да не го фолна, няма как да го избегна, тук той инвейт е просто инт. И тук е това мира, не иска да видя всъщност, това беше най-важното мира, нека сега. Тук май... Окей. What the fuck? Чай, как умирам тука? Някой може да ми каже как умирам тука, гайз, вижте. 64... 62... Физикал демидж. Кое ми вкара? Кое ми вкара 62 физикал демидж? Окей. Това 104 е демиджа на ута на хека. Окей, това с W ще го видя сега. Обаче... Как го губя това, by the way? Как го губя това? Плиз, кажете ми как го губя това, by the way. Кое ми бие 64 демидж? Аз тук знаех, че не умирам, аз имам флаш. Аз мога да го флаш на този тиммейт, но аз знам, че не умирам. Аз знам, че не умирам тук между другото.
62 true damage, кое? Eclipse казват някой, но не това, не мисля, че Eclipse, я вендър са шилда хекта като му бе. Да, Eclipse actually! Ма защо се проква между другото само на Ultimate Eclipse? What? Ама защо го проква само на Ultimate Eclipse? Той не ме удря от няколко секунди тук, вижте. А, W е имал. О, W плюс... Аха, W плюс Ultimate. Вау, това не го прецених. Да, да, окей, това actually legit, тук трябва да мра. Ако не съм опенал тук от W, мислиш, че ще спечеля. Обаче аз не съм съгласен с белвета. Ако може да хитнеш W, винаги трябва да гледаш да го хитнеш първо. Мисля, че това е нофона просто го гавря, реално погледнато. Може би малко по-бързо мога да цъкна, е, реално, и малко по-добри аутоатаки мога да направя. Тук, тук мога да аутокю да направя, примерно. Тук също е, изтървах аутоатака, мисля, че я. Мисля, че просто взе го изиграх. Да, да, не го изиграх най-добре, ама... Аз го бия това anyways, на едно ниво разлика, мисля, че той е адски фет, той е адски отгоре ми с всичко. Реално погледнато. Защо мисля, че не трябва да опена с W на Белвет, ако може да схитнеш W, винаги трябва да си го хитнеш според мен. Да го секюрнеш. Винаги ако фейк чекат, примерно също стартваш с W на Белвет. Защото значи няма гаранция, че го целиш след това. А така има гаранция, че го целиш. Според мен не винаги. Аз винаги гледам да го вчера, като трябва да е в кефът. Не съм съгласен. Да, може би ако е спечелено едно в едното, можеш наистина, тук съм съгласен, ама това, това не го печеля, това е едно в едно, просто е така, мисля, че. Просто лоши кликове имах тук, ама не, всъщност аз го спечелих това е едно в едно, реално погледнато, anyways, да. Да, тук имах лоши кликове, for sure. И тук, ама не, всъщност ето ми беше добре. Не, всичко е файн, просто има ниво разлика, нормално да, той, нормално той не умре така. Не, не, това W трябва да хвърлиш фуршева с хекарем, няма как да го целиш после хекта иначе. Окей, 3-0 сме. Благодаря, че гледате клипа, гайз. Искам да благодаря на нашите партньори от GamingGear, които вече са с обновен сайт. Може да посетите сайта да използвате код LeBron за 6% отстъпка на всичко в сайта и код LeBron Tech за хардуер, компютри, монитори и артикули, които вече са в промоция. Благодаря.